Казвам се Лидия Костова. Живея в село Сумер, община Монтана. От 3 години съм тук. От година и половина съм секретар-библиотекар на местното читалище, Народно читалище Христо Ботев, 1929. Занимаваме се с разнообразни дейности, като напоследък се утвърди кулинарното изкуство. Тръгнахме да работим в насока развитие на региона с кулинария, като имаме намерение да направим селото туристическа дестинация. Местоположението е много подходящо за това. Селото е разположено на кръстопът между 3 голями града. Смятаме, че е възможно Сумер да бъде спирка на почиващите в Сумер, тъй като голяма част от тях минават през Сумер, за да стигнат в Вършец. За себе си мога да кажа, че съм работила в частния бизнес предимно. Майстор занаятчия съм, член съм в настоятелството на Националната занаятчийска камара. Когато питах първоначално бабите и дядовците какво са готвили на времето, с какво са се хранили, най-честите отговори бяха пълнени сухи чушки с боб. Постен боб по-сумерски също е традиционен. Ние го приготвяхме и на кулинарния фестивал. Другото характерно са така наречените лютики. Тези лютики във всяка къща има собствена рецепта. Има и пържени, и непържени, тип салата, с разнообразни продукти, с печени чушки, с домати печени, непечени, с картофи, с боб, с всякакви неща. Друго характерно, тук много се меси тесто, т.е. питки, баници, сладки, сиропирани, несиропирани, закуски, много разнообразни тестени неща се приготвят. Включително качамак все още се готви в някои къщи. Друго, зимнината. Хората тук затварят по над 1000 буркана за домакинството за зимата. В тези 1000 буркана има всичко. Има от сладката и сиропите, през лютениците, туршиите, заготовки тип гювечи за готвене, всякакви неща. Друго характерно, местни ястия, ако трябва да избера, това е, тук му казват задушено, нещо като гювеч, най-общо да кажа. Там присъстват лукчета, чесънче, картофче, може грах да има, зелен боб, месо. Нали? Дали ще е от заек, дали ще е от пиле или от свинско месце, кой както предпочита. Това нещо се приготвя в глинен съд, на бавна температура, както по принцип трябва да бъде. Боб в гърне също, понеже казах глинен съд, боб в гърне също. Постни ястия. Особено през пролетта се приготвят много ястия с коприва, с киселец, с щавляк. Имат един постен зелен боб с кисели джанки. Това го правят на... Те му казват чорба. Чорба от зелен боб. Това значи. Почти всяка къща го приготвя, дори го затварят в буркани за зимата. Сладки, предимно сладкиши, защото според бабите нямам време да се занимавам. Това става бързо, вкусно, засищащо, има за всички. Мой интерес към кулинарията, ако се замисля назад във времето, като че ли откакто съм се родила. В най-ранните си детски години бях неизменно до ръцете на майка ми.
Спомням си, тя много месеше всякакви неща с тесто и аз постоянно исках да помагам. И някак си през годините винаги съм обичала да готвя. Обичам и сега, обичам да експериментирам. Същевременно много държа да запазя тези старите рецепти, които са. Да ги предам на моите дъщери и на следващите поколения като цяло, защото трябва да помним корените, трябва да предаваме традициите, така както са се запазили до наши дни, да ги съхраним и предадем за бъдещите поколения. Тук в Сумер какво искам да направя? Ами това с кулинарния туризъм би било добре. Моя интерес към кулинарията се съчетава добре с интересите на местното население към храната, към готвенето, към майсторството при приготвянето на различни ястия. И смятам, че би било добре да се съчетаят моите знания и умения с местните традиции. Очаквам, че ще направим хубав продукт. Тази година се проведе за втора година кулинарен фестивал Сумерски вкусоти, който имаме намерение да превърнем в традиционен. Той всъщност вече се превръща, защото е повтарящо събитие. Като целта ни е да направим централно събитие за маршрут с кулинарен гид, самия кулинарен фестивал, и можем да отидем в различни забележителности около самото населено място. Например, в Чипровци може да се разгледат чипровските килими, които са включени в ЮНЕСКО. Там има много голями изложби на килимите. Могат да се видят процесите на създаването на чипровския килим. Също забележителности около Чипровци, уникална природа. Това е едното място, което би представлявало интерес за туристите, за гостите, за посетителите. Друго място, което бихме могли да включим в близост, може би около 25 км, се намира една много интересна пещера. Също можем да водим туристи там. Уникално място е, не е далече, изпълнимо е в рамките на няколко часа. Друго място е Вършец. Във Вършец има какво да се види, има паркове, има градинки, има екопътеки, минералната вода, баните с минерална вода, едната е възстановена и е действаща, отворена за посетители, може и да се ползва включително. През лятото също има във Вършец богата програма, която може да се съчетава с нашето събитие или пък с маршрута, който сме определили да предложим на посетителите. Друго място е самия град Монтана, който е на 13 км. Там е запазено, или по-скоро запазени са останките на калето от римско време. Обособено е за посещение от туристи. Също представлява интерес. Самия язовир Огоста, който е над града. Може да се отиде и във Враца. Пещерата Леденика, която е над Враца, скалите, които са почти в самия град. Можем да предложим и неща, които са тук при нас. През селото минава река Шугла, която не е много пълноводна. В момента съвсем е намаляла, защото не е валяло скоро, но понякога и ни залива къщите, както се случи пролетта, дано не се случва пак. Тя минава през интересни скали. Тук се казват
Те са лискар, но тук местното население ги нарича лискаро. Дъното на реката и отстрани бреговете всъщност са тея скали. И тя сякаш прорязва скалите. В самото село Сумер, над селото, са запазени, макар и малко, останки от римското кале. Имаме какво да разкажем. Богата история. Също Сумер има датирано тракийско селище. Има също на границата между село Сумер и село Стубел запазен и използваем и в момента римски мост. Казват му Йолин мост. Има легенда за това нещо, мога да я разкажа някой път. Защо искам да се занимавам с това? Защото аз така или иначе го правя. Макар и не титулувано кулинарен гид, аз всъщност, или гастрогид, да спазя точно формулировката, реално аз имам тази идея от известно време, базирайки се на самото местоположение на селото, на кръстопът, на Е79 с лесен достъп до него и до околностите. Смятам, че си заслужава да го направим едно туристическо място. Тук в момента нямаме къщи за гости, нямаме места за настаняване, но то не е кой знае какъв проблем, защото тези 3 града наоколо не са толкова отдалечени и може първоначално да се ползват за настаняване на почиващите. Като имаме намерение в селото да се направят такива къщи за гости. Водим разговори тук с съмишленици, така да се изразя. Самата аз имам някакви идеи в тази насока. Облагородяваме постепенно паркове, екопътечки. Сега възстановяваме една чешма, която не работи повече от 20 години. Ще бъде готова до, може би, месец и половина. С доброволци го правим на доброволни начала. Така че работим в тази насока, така или иначе ще го има. И аз съм благодарна за предоставената възможност. Ще дам всичко от себе си и се надявам, че ще направим чудесен продукт за всички, които ни се доверят и да посетят нашето село и околностите на Северозападна България.